Мишената или самолетът, чийто размах на крилете е повече от 2 метра, е разработена по идея на катедрата по полева артилерия. В създаването й са участвали старши лейтенант Киров, капитан Илиев и курсанти. Мишената се използва за демонстрация на обстрел на подвижен терористичен обект. Радиуса на действие на мишената е 5 км, което напълно позволява да се реализират бойните възможности на оръжията, които споменах, и да се провери ефективността на разчетите по обстрела на такъв терористичен летателен апарат. Изобщо на летателен апарат, който се движи със скорост около 140 при планиране до 200 км в час. Мишената е с отразяваща повърхност, за да може да бъде прихваната от локаторите и да се осъществи навременното целеоказване. За да излети и кацне е необходима площадка с размери 70-80 метра. Летателното й време е от 45 минути до 1 час. Тренировката за обстрелване на подвижна терористична мишена премина през няколко етапа. Курсантите привеждат от походно в бойно положение зенитна установка ЗУ-23, при което с хронометър се засича времето, за което тя се привежда от походно в бойно положение. След това започва примерването по този терористичен самолет. Според учебния план упражнението се повтаря, докато курсантите постигнат необходимите резултати.